Професионален празник на работещите в затворите, какви са проблемите им? Улиците в Старозагорското село Ракитница вече с имена, кои са най-атрактивните? 150 години от рождението на Ромен Ролан, как са запомнили хуманиста в едноименната гимназия? Добър вечер, това са новините днес на телевизия Загора. На 29 януари се отбелязва професионалния празник на работещите в системата на главна дирекция изпълнение на наказанията към Министерство на правосъдието. Затворът в Стара Загора е втория по големина в страната. Вижте какви са ежедневните трудности на работещите в него. За 10-та поредна година служителите на главна дирекция изпълнение на наказанията при Министерството на правосъдието отбелязват своят професионален празник. На 29 януари през далечната 1879 година са подписани привременните правила за учредяване на затворите. Така се слага началото на новата наказателно-изпълнителна система в България и за това с решение номер 862 на Министерския съвет от август 2006 година 29 януари е обявен за официален празник на работещите в системата. Служителите на Старозагорския затвор също празнуват. По този повод директорът Иван Карушков разказа пред екипа на телевизия Загора за трудностите в затворническите институции. Зад високите стени на затворът кипи един много плътен, много особен, много сложен живот и той е изпълнен с много дейности. Всички дейности са насочени към една личностна промяна, която да формират и умения, и знания, и потребности за законосъобразен начин на живот след затвора. И мотивирането на такова поведение е един много сложен процес и в себе съчетава реализирането много дейности от всякакъв характер. И социални, и възпитателни, и повишаване на образованието и квалификацията, и религиозна подкрепа, и културни мероприятия, и спортни мероприятия, и всичко. И работна среда, ангажирането на в работа и разширяването на трудовата заетост, което е нас един много важен ангажимент, също много труден, че в нашето ежедневие всичко е много сложно. Много сложно е. Този труд е достоен за уважение и на хората, които работят години наред, трябва да им бъдем благодарни. Работещите в Старозагорския затвор до днешна дата се грижат за около 1000 излежаващи присъда от цялата страна, като самият капацитет на институцията е предназначен за около 1500 човека. В момента тече ремонт, който предстои да завърши до средата на март. Според европейските изисквания на всеки затворник се полагат 4 квадратни метра пространство, а след ремонта и местния затвор ще се впише в тези стандарти. В случая в български затвори ахилесовата пета са условията. Много години, поне 60-70 години в България нов затвор не е строен. Сега в момента по линията на така наречения финансов механизъм, норвежки финансов механизъм за подобряване на условията и инфраструктурата в затворите, ние извършваме този ремонт по този проект и надявам се на други места да се извърши, защото... А кой го финансира проекта? Норвежците. Да, казвам, това е по така наречения норвежки финансов механизъм за подобряване условията и инфраструктурата в затворите с цел изграждане на европейски стандарти. Получихте ли поздравление от Министерството на правосъдието? Еми да, разбира се. Старозагорския затвор ние развиваме дейност, която до сега ни е отреждала почти винаги на така водещо място. Водещо, разбирайте, първо. Тъй, че днес на празника колегите трябва да бъдат наистина така зачетени. Чрез сайта на Министерството на правосъдието заместник-министърът Красимира Филипова излезе с официален поздравителен адрес към всички работещи в системата на затворите. Днес регионалната здравна инспекция въвежда специални противоепидемични мерки заради високите стойности на грип през последната седмица. Ограничени са свижданията в болничните заведения, изисква се строг, дезинфекционен и противоепидемичен режим. Прекратена е работата на женските и детски консултации, престановено е провеждането на плановите профилактични имунизации и реимунизации. Въведено и осъществяване на медицинска помощ по домовете за фибрилно болните. За ограничаване на грипните инфекции, здравната инспекция препоръчва избягване на затворени пространства, често проветряване на помещенията, носене на маска. Завещен е контролът и в детските заведения, съобщават от инспекцията.
Музеят на религиите остава държавна собственост. Мюфтийството изгуби делото. Това стана ясно след решение на Върховния касационен съд. Главното мюфтийство не е наследник на някогашните вакъфски имоти в страната. Това е решил Върховният касационен съд в свое решение от 28 януари. Мохамеданското вероисповедание претендираше за собствеността върху джамии и други исторически сгради в страната. Сред тях бяха Ески джамия Стара Загора, Куршум джамия в Карлово, джамията Фатих Мехмед в Кюстендил. С това решение на ВКС сегашният музей на религиите в Стара Загора остава държавна собственост. Имотът Ески джамия е актуван с акт за публична държавна собственост с предоставени права на министра на културата. От 1927 година е обявена за народна старина и има статут на недвижима културна ценност категория национално значение. Като такава е държавна собственост по силата на закона, се казва по време на делото в окръжен съд Стара Загора. Тези дела са спрени от доста време, като се чакаше Върховният касационен съд да изясни дали главното мюфтийство е правоприемник на вакъфските имоти, сред които са мюсюлманските храмове. Общински съвет Казанлък гласува и прие освобождаване на старото ръководство и назначаване на нов управителен и контролен съвет на фондация Чудомир. Досегашният председател на фондацията Симеон Георгиев бе освободен, а на негово място общинските съветници избраха Борис Кърчев, председател на Комисията по култура, медии и вероисповедания в Общинския съвет. Ще направим всичко възможно да работим така, че фондацията наистина да има подобаващо място в обществения живот на община Казанлък, заяви Борис Кърчев. 43 улици в Старозагорското село Ракитница вече ще имат имена, след като Общинският съвет одобри предложението на Постоянната комисия по култура, туризъм и вероизповедания. Инициативата улиците да имат имена стартира преди година от местни жители. Защо? Разказва Светла Тенева, операторът Георги Нанов. Хора и улици. В момента в Старозагорското село Ракитница улиците нямат имена. Пропускът обаче ще бъде поправен, след като на вчерашното си заседание Общинският съвет одобри предложението на Постоянната комисия по култура, туризъм и вероисповедания. В момента се намирам на улица Малина, а това ще бъде улица Пясъчна. Всяка от улиците е свързана с миналото на селото или с бита му. Ирин, Райна Княгиня, Чернозем и Свеже са други имена на улици в Ракитница. Да бъдат кръстени става възможно благодарение на 9-членен инициативен комитет. Представете си, един възрастен човек има нужда от бърза помощ. Обажда се и те казват, понеже селото не може да го знаят, казват, пратете човек при магазина, той е сам. Кого да прати пред магазина, за да заведе линейката при съответния човек. А когато има имена, на улица ели коя си, ели кой си номер. Не е само за бърза помощ, но и пожарна и полиция трудно се ориентират на адресите. С табелките това ще се промени, казват местните и посочват на какъв принцип са избрани имената. Улица Ракитница, която е една от главните улици в квартал Запад, това е свързано с историята на селото. Още през 19 век, коя година? 1893 година. Това име е Белчево. Селото е кръстено на това име и ние искаме да запазим тая традиция. И зато и тази главна улица сме я посочили с това име. Другата главна улица в квартал Исток, Капитан Петко Войвода, която е основната улица, тя е във връзка с това, че в този квартал живеят хора от селници от Беломорска Тракия. И в тая връзка ние сметнаме, че ще бъде уместно тая улица да бъде кръстена така. Инициативният комитет се заема да именува улиците на селото преди година. Предложението не минава при предходния общински съвет, но при новия среща бързо подкрепа. След като общинския съвет е приел тези улици и именуването, сега трябва да бъде възложено на кмета на община Стара Загора и той по съответния ред да канализира така, че да имаме табели на улиците, номериране на самите имоти
и така нататък. Така, по-европейско село ли ще бъде Ракитница, след като ще има имена на улици и ще прилича на много градове? Разбира се. Вече ще имаме имена. Сега, например, когато отидем за нещо в Стара Загора, искаме да си регистрираме, например, телевизия, нещо друго. Хората питат на коя улица сте. Адреса е само Ракитница. А пък сега вече ще бъде, нали, с улица, с номер, както е навсякъде по света. Въпреки че не е много голямо, селото, което е на път да придобие съвременна визия, е разделено на два квартала – Запад и Изток. Ами то по принцип още от историята преди е било така, че самата река е разделила селото на два квартала. Те даже в далечната история са били и отделни села именувани. И вече после, да, и после вече след това пак се е обединено селото. И от две села става два квартала. Да, два квартала. И така е квартал Запад, който е, нали, на запад, и квартал Изток, да бъде по-лесно на хората, които идват, които търсят нещо тук от службите и така нататък, да могат да се ориентират. Освен че местните ще се чувстват като градски хора, табелките ще бъдат от полза и за идващите по работа. Мисля, че улесни работата. Сега трудно ли? Ами, не бих казал, че е трудно. Е, как стигате до конкретен адрес? Ами, по принцип, те знаят на центъра ходим и това е. Само на центъра? Да, началото на село. Отвътре в селото не влизате? Еми, зависи ако ме опътят някъде. Сред най-атрактивните имена на улици в селото са Черешово топче и Бяла лястовица. Аз, доколкото ми е информацията, например, Бяла лястовица и Черешово топче, те са от постоянната комисия по култура. От тях е предложението. Да, от тях е предложението. Нашите предложения от оценяващия комитет са улиците, които са свързани с историята, които са от бита на селото. А има ли връзка Черешовото топче по някакъв начин с историята на Ракитница? Ами, Черешово топче не. Няма. А Бялата лястовица? И Бялата лястовица, не знам, може би някой е видял Бяла лястовица и затова тя, нали, носи щастие. 518 са жителите на Ракитница. Един от тях е изпреварил събитията и вече се е избрал адрес – улица Стара планина. Друг пък е предпочел българския символ – в бяло, зелено и червено. Жена и двама мъже са задържани заради наркотици при специализирана полицейска операция, съобщават от полицията. При проверката, освен наркотични вещества, е открито и оръжие и боеприпаси. По случая е образувано досъдебно производство, следват подробности. При специализирана полицейска операция вчера на булевард Руски до лек автомобил Ауди са задържани 18-годишен старозагорец при последвали процесуално-следствени действия, претърсване и изземване. В обитаваното от старозагореца жилище на булевард Руски са намерени иззети 30 грама суха тревиста маса, реагираща на канабис, сумата от 511 лева, а в лекия автомобил газов пистолет, 4 броя боеприпаси и 3 броя сигнални ракети. В хода на операцията е извършено претърсване и в жилище, намиращо се на улица Генерал Кобелев, Стара Загора, обитавана от 38-годишен мъж. Иззети са 500 грама суха зелена травивиста маса, която при наркотеста е реагирала на марихуана, около 200 грама чай за пушене и около 15 грама бяло прахообразно вещество. Мъжът е задържан, по случаите образувано досъдебно производство. Роми се топлят с дърва безплатно. Тенденцията продължава и тази зима, въпреки проверките на полицията. При един от последните случаи в дома на 33-годишна жена от село Паничерево, служителите на реда откриха 11 кубика дърва за огрев, без контрол на горска марка и документ. Кой как се снабдява с топлото? Вижте следващия репортаж. Ромите не дават пари за топлина, събират дърва откъдето намерят. Тенденцията продължава и тази зима. Откриваме Стефан Крис, старозагорското село Горно Ботево. Всеки ден и тъй си карам дърва. Всеки ден. Чи са тези дърва? Еми, да ги знам, че и са по пътя. Казаха да чистим и тъй това. Хем почувствате, хем ще са топлите. Да. Имате разрешение от кметството? Какво разрешение? Аз колко години си карам тъй. Какво е нужно, за да се снабдиш с безплатното топло? Ей, къде, една малка. Брат бичка. Я да я видим тая братбичка. Ей, къде, една малка брат бичка. Едно читалче да подпирам колото. Настигаме Минка край квартал Лозенец. Тя е на 71 години. Ежедневието е като на Стефан. Събира дърва, казва му паднала маса.
Зачупени, ма те паднаха. Ай те. Някъде, паднали са? Паднали и ни ги там правят някои пътища там. Чистя торта и... А, един вид са отпадъци. Те сухи, щото, не пак чупят са. Гледат и на... Няма къде да идем, кажи ми. Тук в гората ходите ли да сечете? Аз не чувам, аз съм стара жена. Така. И те от квартала ходят? Еми, тя от торта, кой да прият, кръдът, кой да прият. Кръдът, викаш? Ме, кръдът, ами какво да ложим? Защо кръдат? Ами те на земята са, да, дьорта да ги берат, няма да си имам брадлаче да реже, такова дърво режи ли са? Не хубо, това е хубо дърво да расте, да имам и свят. И зато и, иначе няма майко, няма, живот няма майчка. Много хора от квартала ползват традиционния начин, за да се отопляват, категорична е минка. Ами дърва, въглища, ай тъй, кой се аресваш. Но продават ли се дърва в квартала? Его къде, ма, близо, ма. Его къде? Топлиото е тук на... А, там взимат от топлиото. На 100 метра, да. Който има пари? Купува си орта, носят, който кради, си кради. 11 кубика дърва за огрев намериха служителите на реда от Гурково в края на миналата година, припомня полицейския бюлетин. Проверката е направена в частен дом в село Паничерево. Открити са 11 кубика дърва за огрев без контролна горска марка и документ, доказващ законният им произход. Златен орех – първата в България мрежа за образование за устойчиво развитие, осъществявано чрез методите на неформалното образование, обявява национален конкурс «Влез в час с уроците на природата». Основната тема на конкурса е опазване на околната среда и ролята на човека, като могат да участват ученици, учители, нестопански организации, представители на социално отговорния бизнес. Влез в час с уроците на природата е инициатива от платформа за популяризиране и качество на образованието за устойчиво развитие. Проект на 7 нестопански организации. Фондация Екоцентрик, Фондация Екообщност, Сдружение Клуб приятели на природен парк Врачански Балкан, Сдружение Екомисия 21 век, Сдружение Геум, Сдружение Зелени Балкани и Народно читалище Бъдеще сега 2006 година. Екологичното образование не е много добре застъпено в България и всъщност това е инициатива по един проект за неформално обучение, който е... Ние сме 7 организации, които участваме в проекта. Платформата като цяло се нарича Златен орех. Асоциация с това, че все пак ореха е послание на нещо мъдро, нещо, което, нали, да научиш. В тази връзка е и този конкурса. Той е за ученици и техните учители от 8 до 12 клас, както и за такъв социално и зелен отговорен бизнес. Като учениците могат да се включат с рисунка, видеоклип или друг материал на тема как виждат опазването на околната среда, в какви инициативи са участвали. Учителите могат да кандидатстват с идея за един зелен час или за един час, който е в полза на околната среда, на опазването й. Златен орех е мрежа от организации в България, които работят и предлагат услуги в сферата на образованието за устойчиво развитие и осъществяване чрез методите на неформалното образование. Основният им партньор е Сдружение Зелени Балкани. Най-добрите идеи ще бъдат наградени с едноседмично участие в неформални обучения в две места в България. Всички заинтересовани страни ще могат да кандидатстват на златенорех.net и да се присъединят към мрежата от пролетта на 2016 година. На 29 януари се навършват 150 години от рождението на големия френски писател и интелектуалец Ромен Ролан, една от най-значимите и ярки личности на 20 век, пацифист и общественик. Той отправил послания, в които са се вслушвали милиони хора. Езиковата гимназия в Стара Загора носи името на великия хуманист и тази година ще отбележи 50 години от създаването си. Затова проверихме с какво младите и възпитаници ще запомнят името на Ромен Ролан. В разгара на Първата световна война Ромен Ролан искрено се надявал, че разумът ще надделее над варварството и силите на злото. Неговият по-млад почитател и близък приятел Стефан Цвайг го нарича говорещата съвест на Европа, която е и наша съвест.
На 29 години Ромен Ролан става преподавател по история на музиката, чете лекции в Сорбоната и успешно се занимава с литература. Световна известност получава за романа си Жан Кристоф, най-големият познат роман до сега, преведен на много езици, за който през 1915 година получава Нобелова награда за литература. Остава в духовната история на човечеството, освен с литературата си и с проницателните си мисли, актуални и днес. А те са: за да озариш света на другите, трябва да носиш слънце в себе си. Най-тежкото в смъртта е мълчанието. Единственото непоправимо поражение може да дойде не от врага, а от самия себе си. В приятелството няма нито длъжници, нито благодетели. Вечната женственост винаги е служила като възвисяваща сила за най-добрите мъже. Най-ценното качество в живота е вечно младото любопитство, неотолено от годините и възраждащото се всяко утро. Тъкмо към младото любопитство се обърнахме в езиковата гимназия в Стара Загора, която от 50 години носи неговото име. Той пише много хубави романи, доколкото знам. Той е френски писател и е печелил Нобелова награда. И ще го запомня с неговия цитат: ние сме тук, за да пръскаме светлина, а не да я убиваме. С това училище, което е посветено на неговото име, защото това ще остане сградата, която, като ми кажат Стара Загора, за нея първо ще се сещам. Аз ще го запомня също с училището, защото това училище ми дава начало да се реализирам като човек, да продължа напред с езиците и с българския също така. Помня отново с тази гимназия. Тя ми даде много. Израснах в нея. През тези 5 години научих наистина много неща. Намерих много приятели, които ще ми останат и занапред. Така мислят младите. Следващите мисли са на Ромен Ролан. Те са за нас, възрастните. Ако можем, все още да ги чуем. Няма мрачни времена. Има само мрачни хора. Ако егоистичното благополучие е единствената цел на живота, то животът скоро става безцелен. Светът се храни с трошици истина и голямо количество лъжа. Лицемерът винаги е роб. И не забравяйте, цитирам отново Ромен Ролан: за една минута любов ще научиш повече за човека, отколкото за един месец наблюдение. Следват спортните новини. Футболен клуб Берое ще изиграе третата си контрола за сезона на 30 януари от 10.30 часа на терен от спортен комплекс Берое. Съперник в срещата ще е тимът на Дунав Русе, който е лидер във временното класиране на Б-група. Предните две проверки беройци завършиха с равенства 0-0 с Верея и 1-1 с Поморие. Футболен клуб Верея също ще играе контрола на 30 януари. Противник ще бъде отборът на Розова долина Казанлък, а двубоят е насрочен за 11 часа на изкуствения терен на Трейс Арена. Футболистът Иван Коконов вече не е част от отбора на Берое. Полузащитникът се раздели с отбора по взаимно съгласие. Футболният клуб Берое се раздели с Иван Коконов по взаимно съгласие. Коконов вече е свободен агент. Той се присъедини към отбора в началото на сезона, като записа участие в 7 срещи на тима. Иван Коконов е роден на 17 август 1991 година в Петрич и играе като атакуващ халф или крило. Кариерата му започва в местният клуб Беласица. Следват трансфери в Векта Пловдив, Сливен, Славия и Ботев Враца. Носител е на Купата на България с отбора на Черно море, за който играе от 2013 година. За моряците има 65 мача и е отбелязал 9 гола. Баскетболният отбор на Берое се завърна с 2 победи от Самоков, като по този начин се осигури участие в топ-8 на Балканската баскетболна лига. Старозагорци се наложиха над Левски с 80-70, а срещата с Ловчен приключи с резултат 88-69 в полза на зелено-белите. Следващият съперник на Берое в шампионата е тимът на академик Бълтекс 99. Матчът ще се проведе в неделя от 18 часа в Общинската спортна зала Стара Загора. Това са новините днес. Останете с програмата на телевизия Загора. Спокойна вечер!